политическата криза в Македония не върви към разрешаване. След посещението на заместник държавния секретар на Съединените щати Хойт Брайан и в страната, все още няма успокоение сред политическите лидери. Американският дипломат призова президента Георги Иванов да даде мандата на партията на Зоран Заев, която с албанските представители в парламента формира мнозинство. Иванов обаче отново иска гаранция, че албанците ще спазват конституцията. Знаете, миналата седмица мнозинството си избра председател на парламента след края на пленарната сесия. Това за първи път означаваше, че етническият албанец застава начело на македонския парламент. Доведе и до нахлуването в парламента на сподвижници на управлявалия доскоро лидер на ВМРО ДПМН Никола Груевски. В резултат ранените бяха над 100 души, а Зоран Заев се размина с разбита глава. Директорът на Националния исторически музей Божидар Димитров е в студиото. Добре дошли, професора. Добре заварили. Докъде ще доведат чуждите емисари, които посещават Македония? Всъщност, каква е целта на всички тези посещения? Може ли да се повлия? Целта на всички тези помещения е да се замаже за пореден път положението. Жестоката истина е, че те наречените македонци, т.е. българите в Македония, които бяха насила заставени да се пишат македонци в 1944 година, не могат да живеят с албанците. Не могат. Това са две различни цивилизации и два различни народа. Убедил съм се от многото посещения, които имам там. Дори елитите им не биха могли да съжителстват мирно и кротко. Защото елита на албанците е изцяло е съставен от бивши, почти изцяло. Не от носители на Нобелова награда, които албанците имат, а ние нямаме, а от бивши командири от армия, която е клала. От те освободителните им армии. Те са няколко, които са клали, изнасилвали и направили студия, или как се казват, лаборатории за органи от пленници. Това не съм го разкрил, аз холандска прокурорка го разкри. Но нещо се заметаха следите. Така че те не могат да се разберат. И трябва да се тръгне към оптимални решения, чрез Рорбейкър, или как се казваше, американския сенатор, под председател обаче на комисията по външна политика. Който говореше за разделяне, да, на това беше на един сондаж, да се види как ще реагира балканското общество. Не, дайте, смятате, че все още е валидно това, не, това подмятане в не. Американския конгрес, че може не, да се разделя между Косово и България? Това е една от опциите, това го знам много отдавна. Знам го от бившия посланник на Съединените щати в Македония, после беше посланник у нас. Казваше, забравих момента. Той каза, че това са двете опции в американското общество. Байер ли? Това са двете опции. Това е което. Да, двете. Едната опция е да се замазва до безкрай днес, положението. Обаче, виждаме заместник да се заставят да се укрутят. И второ, да се раздели Македония. Заместник защото държавния те секретар на Съединените щати отиде в Македония, срещна се да. И каза, приемате новоизбрания председател на парламента, да. Идеята на Заев и на албанците да направят правителство. Георги Иванов, разбира се, се дърпа от това поради изискванията, които имат те в тази така наречена албанска платформа, именно албанският стане втори официален. Тоест, виждаме, че не очевидно... Не само то. Искане на албанците са няколко, една от тях е дори промяна на името. Защото албанците знаят, те искат да влезат в Европейския съюз и в НАТО, както влезе самата Албания. Знаят, че е хубаво в Европейския съюз. Има и хубави неща в Европейския съюз и ние ги знаем. А кои са? Защото има и лоши, но има и хубави. Главно свободното движение на хора, капитали, разни фондове и така нататък, и така нататък. Това е интересно за албанците. Обаче те знаят, че никога няма да влезе в Македония с това име, тъй като Гърция го смята с пълно основание. При това призната от всички учени по света, че е част от гръцкото културно-историческо наследство. Ние също взехме да гласуваме напоследък против и ще продължим да гласуваме против, докато не спрят да ни крадат историята. Това е поставено като изискване в договора, който сме предложили и те затова не го подписват, защото ако престанат да крадат история от България, кой ще учат техните ученици? Ще учат история на България. Това е, може направо да им изпращаме учебниците. Дайте сериозно обаче. Ма това е много сериозно. Аз знам, че е много сериозно. Знам, че ние се опитваме по някакъв начин да пазим нашия национален интерес. Има ли проект за декларация? Дадено още от правителството Борисов едно мисли, че правихме ли Борисов две. Да, и си стои там в Скопие. И те не са съгласни да я подпишат. Главно поради тази точка. Да.
Какво ще се случи сега обаче предвид предложенията, които дават? Заев ще оглави ли македонското правителство в бъдещето и албанците ще успеят ли да изпълнят тази доктрина? Много му се иска. Какво ще изпълни от албанците, което искат, не знам. Но основното им искане е промяна на името, освен на езика да стане държавен език, втори, официален конституционен език. Двуязична държава. Точно така. Не е само двуязична. Е официален. Имаш и нещо. Означава, федерация означава. А федерациите много лесно се делят. Дори и такива, където нищо лошо не се е случило. Например, Чехословакия. За Югославия, Съветския съюз, да не говорим. Там с кръв, бой. Докато федерацията въобще е нещо нетрайно. Заев, няма оцеляла федерация. Заев, може ли да се справи обаче? И каква е играта на Заев? Играта на Заев е неистово стремеж към власт. Дори той е сцената на тази рана и на много тази кръвка. Рана. Много малка. Записите, които той почна да пуска за корупцията в правителството на Груевски, която наистина е огромна, пуснаха му също. Те са правили записи и записан, първо, че и той е корумпиран и то много. За разрешение за строеж Струмица, той е кмет на Струмица, 100 000 евро да донесе. Директно си го казва човек, без да му мигне окото. Там го сметат за нещо нормално, между другото. Нещо колко е интересно. Ще им бъде много трудно в Европа. И те самите казват, ние правим всичко възможно да не влезем в Европа. Официално искаме, тъй като народа иска, но так правим неща, които да е досваме Македония, тази Гърция и България. Това е играта на Заев. Власт. Власт. Стената на това да се превърне Македония в федерация, за която вие говорите, с участието на албанските партии. Национални предатели винаги. Да. Предател ли е Заев? Предател ли е Заев? Ми, ако направи това, смени името на държавата, това е предател на македонизма като идея. Но това не означава, че той казва, че е българин. Той казва, че е македонец. Защо тогава обаче европейски... Исках да кажа, че когато си държава, се добираш до бюджета на страната. Добираш се до митници. Добираш се до места, които генерират пари, от които може да откраднеш доста. Защо европейските институции, защо чужестранните лидери и дипломати призовават Македония да се съгласи на този вариант? Защото не им трябва нещо да става някъде. Да пуши, да дими, да гори и т.н. И гледат да замажат нещата. Самите те знаят, че са с мандат. Техният хоризонт на мислене е 4 години. Аз ще бъда 4 години в Брюксел. Дано по време на мандата ми не стане някоя войничка, дори вътрешна война, гражданска, която може да стане в Македония. Затова дайте да умирим нещата, след мен потоп. И нещата се задълбочават все повече и повече. Може ли България да бъде някакъв основен политически фактор и Борисов не, да се справи директно, добре? Ще кажа директно. Защо не? Забранено е. Още в началото на прехода съм питал много български политици. Знаеш, че са ми приятели много президенти, много министри, министър-председатели и т.н. И всички казаха, великите сили ни казаха, няма да пипате там. ВМРО обаче. ВМРО са част от правителството. Той ще Кое бъде ВМРО? Коалиционен партньор. Нащо, на Каракачанов. Да. Той ще бъде министър на отбраната. Както виждате, те са много мирни и кротки и говорят с общи фрази, които са нехарактерни за Каракачанов. Там трябва да има мир, любов, спокойствие и т.н. Общите фрази са ясни. Можем ли да вярваме обаче, че така институциите, които трябва да се грижат за българската политика зад граница, са достатъчно силни и си вършат добре работата? Не са достатъчно силни. Ние сме, не сме малка държава, средно голяма държава, но сме бедна, нямаме армия, няма с какво да въздействаме. Няма с какво да плашим никого. Затова ще си налягаме парцалите и ще чакаме великите сили да разрешат. И с телефонни обаждания само ще контролираме какво се случва. Да. Това сериозно ли го казвате? Моля? Сериозно ли го казвате? Днес не ли изглежда толкова безпомощно на нашата политика по отношение на Македония? Отношение... Се не, първо нямаме политика спрямо Македония. Каква не е политиката спрямо Македония? На първ поглед никаква. Ми няма. Надявам няма се изработена да политика. По времето на Борисов 2, Българската академия на науките, се опита да направи опит. Дадах 80 страници. Твърде голяма. Аз знам какво трябва да правим. Какво? Трябва да продължим да даваме гражданство на хора от Македония и да улесним това. Защото сега им създаваме купища трудности. Искаме от македонеца с име, примерно, като на македонския президент Никола Иванов да даде документ за български произход. Никола Иванов.
на македонския президент веднага трябва да се даде. Иначе трябва да обявим нашия космонавт, че откраднал македонско име. Нашия първи космонавт име. Той е мой приятел. Кой им се случва обаче, когато признаят българската връзка на македонските политици? Виждали сме го вече. Съдбата им не е особено завидна. Нала им се да живее в България. Когато си признаят, защото те не я признават. Те не я признават. Те спряха едно преброяване на населението през 2011 година, защото усетиха, че твърде много албанци и българи ще поведат в Македония. Тогава бяха разрешили да има графа българи. Прогнозата ви обаче, тъй като споменахте за този прогнозата ми е оптимистична. И тя се основава на нещо друго. Тя се основава на това, че аз като историк знам, че нито една лъжа политическа на световната история не е оцеляла вече. Не може да оцеля. Да имаше и толкова истина в теорията на македонизма, той щеше да успее. Но той е лъжа. 100%. Измислица. Тотално. Тогава тя ще рухне един чудесен ден. Така както рухнаха лъжи като комунизма, че бил най-прекрасният обществен строй и други лъжи. Не смятате, че някой ще предложи Македония на България, част от нея? Не, а не на Сърбия? Тя сама ще дойде. А на Косово? Не, тя сама ще дойде. Една част от нея ще отиде към Косово или Албания. Няма как. Няма какво да се прави на 3,5. Да казваме, не се отказваме от тетовските ябълки, не се отказваме от стружките моми. Няма такова нещо. След като населението в Тетово 95% вече е албанско, в Девърско почти 100%, в Струга мина отдавна 50% и вече кмета е албанец, макар и наш приятел. Плашите ги. Казва... Всички, които ви слушат в Македония, знаете ли как ги плашите? Те тия българите вече почнаха да ни поделят. Почнаха да проявяват, да проявяват ние интерес. Ние не поделяме никога. Напротив, аз съм за запазване на Македония. Казвам обективно как стоят нещата, обаче за мое съжаление. Защото аз искам и тетовските ябълки, и стружките моми. Аз искам Македония цялата. Не искам да я деля. С албанците се справим, ние знаем как. Справили сме се. Разбрах. Прогноза няма да правите за периода и за време, в което ще се развие този... Не, не мога този... да направя, но ще стане или внезапно, ще бъде като комунизма, ще рухне в един ден. А да се надяваме, или... че е прогноза на вие вярна, или че ще бъде постепенна. Ще бъде постепенна. Затова това, което ни е разрешено все още да правим, да го правим. Да даваме гражданство, вече сме дали на близо 120 000 души. Това е близо 10%. Които обаче не остават в България, ти от Европейския съюз. Откъде знаете? Айде по сега след предаването да излезем и да ви заведа в Сити клиник. Не, ето клиник, една добра. Крачка. И там работят предимно македонци. Пет млади като вас, хубави, красиви македонски лекарки и двама. Ма не е само там, на много други места. Почти всички IT специалисти са ми им обрани. Работят в България, защото е хубаво. Плаща се добре, знаеш, труда на IT специалиста, а липсват IT специалисти. То се разширява добре. Се тяхната дейност непрекъснато. Разбрах препоръката ви. Пожеланието ви Македония да остане цяла, но въпреки това и недоверието, с което гледате. Имате си вече един друг проблем. Видях, че пак ще искате пари от новия кабинет, а той от утре ще бъде реално готов. Голямата базилика можем да покажем сега. Аз вече сега, си поисках от министър председател. Вие отново искате да. Колко искате? Ние работим и я правим. Тя сега се е по-хубаво и по-хубаво. Ето така трябва да стане цялостно, нали? Ами, да. Те много вече е станало, он е край вече застроен, построен. Колко искате? Колко пари ви трябва? За цялостно завършване на базиликата, днеска след разговора с Бойко Борисов, установих, че трябва 3 милиона и 400 хиляди лева, но аз ще му поискам сега 900 хиляди, защото толкова ми трябват за одобрените планове. Вие го искахте вече или ще ги поискате? Моля? Поискахте ли ги вече или ще ги поискате? Е, устно ще ги поискам както трябва, с документ, докладна записка, до моя министър Вежди Рашидов. Какво ви каза Борисов? Ще ги даде ли 900 хиляди? Да, разбира се. Айха. Вие пръв ще, както се казва, ще спечелите от това правителство. Аз нищо няма да спечели. Ще спечели българския народ, че ще построи голямата базилика. Докато сте директор на НИМ обаче, какво се случи с конкурса? Последно ами въпрос? Не можаха да го направят, не им стигна времето. Затова ще го направи Вежди Рашидов конкурс. Ще го довърши конкурса. Вие се явихте на него, нали? Да. Кой още се яви, между другото? Някаква дама, която не познавам, но няма. Няма възможност да спечели конкурс. Няма да се. Не, просто и липсват някои неща. Няма управленски опит, никога не е управлявал нищо. Това е изискване, което се отучкува. Ама управленски опит. Вярвате ли на Вежди Рашидов като министър на културата за трети мандат? Смятате ли, че той... Ами, сигурен съм.
няма да промени изискванията в конкурса, например, не, и вие да останете без... Те са държавни изисквания, публикувани в Държавен вестник. Трябва да се промени закона. Най-трудно, знаете, ако има желание, винаги се случва. И за какво ме, което той казва, що да сменям черната котка, да слагам бяла, като лови мишки. Мен ми трябва котка, която лови мишки, аз лови мишки. Работя добре. Извинявам се за нескромността, но работя добре, това всички го казват. Никой не ми искал оставка заради това, че не работя на добре. Защото съм бил стар, защото имам лош език, имам, да, пятна. Защото сте бил част от Държавна сигурност, например, това е доста държавна сигурност съм издал книги, който се интересува какво съм правил да я прочете. Разбрах. Желая ви успех и искаме да видим най-накрая завършена тази голяма базилика. Ами, това знаете ли, значи, размерите? И размерите ли са колкото на футболен? Представете си църква върху терена на един футболен стадион по изискванията на УЕФА. Кръщавахме българчета вчера там. Кръстихме българчета и от Украина, и от Молдова. На българи, живеещи там, които бяха дошли. Дойдоха и българи от Румъния с депутатката българка, госпожа Чукано, но те са католици, не бяхме се сетили за един католически поп. Защото тази църква по един странен начин ни свързва именно с Западна Европа. Те е започната от папа Формоза, който е бил глава на българската църква 5 години, по плана на папската базилика, Сан Пиетро. Той е донесъл плановете. И е довършена следващите 5 години след като. Той е напуснал България в 870-та от един православен епископ от Хераклея, днешния Ереклия в Турция. Така че тя е по план католическа църква, базилика, но си е православна църква. На катедрален храм на една православна патриарша. Хубаво е, че вече извършвате и кръщането там. Много ви благодаря, да. Професора. Искам повече да дойдете с този свадби, да ни разкажете още за мен. И свадби правим, да го обявявам на хората да знаят. Кое? Че правим и сватби. И сватби правите. Една ваша колежка ще прекрасно. Не иска да ги казвам. Надейте. Благодаря ви много още веднъж. Тези теми избрахме за вас днес. Ще се видим отново утре точно в 19:30. Да. Хубава вечер.